Малко кадри за пътят на бегача. Прави го! Хайде, давай! Его финала. Опа, здравейте! Какво е това? Знаете ги? Оп! Черни връх! Витоша рън 2023, вие сте с пътя на бегача. Четвърти епизод. Имаше пауза от 2 седмици, но отново сме тук. Снимам точно след финала на Витоша рън. Преди малко завърших, успях да си подобря времето с 11 минути от миналата година и съм доста доволен. 2 часа и 17 минути, има прогрес, вървим напред. Времето е доста ясно, доста приятно. Тук нагоре може да видите бегачите, туристите. Има музика. Сега ще поснимам тук малко отгоре. И после ще има включване отново от студиото, където ще направим разбор на някои изминали състезания. Ето го и Боби. Това ви е тейското от първата Витоша рън преди 3 години. От тогава си свалих времето с около колко 50 минути почти. Така че следвайте ме за полезни съвети. И не само. Ето, може да последвате и Боби в YouTube, и той има канал. От Черни връх слизаме отново долу в ниското, в София, в студиото се пренасяме и сега ще се опитам да направя така обзор на някои от по-големите състезания, които изминаха от последния епизод, който направих. Почваме с Балкан Ултра, състезанието, което започва от Хижа Плевен и обикаля, може би, най-предизвикателните участници на Централен Балкан. Слиза до Карлово, през Хижа Равнец и Хижа Васил Левски минава през Хижа Рай, натам през Тързановата пътека, връх Ботев, слизане към Хижа Тъжа и през връх Мараги Дик за десерт, обратно към Хижа Плевен. Та така, какво се случи на Балкан Ултра? Ето тази снимка от там, уникални снимки. Имаше там от на изгрев слънце. Така, нека видим резултатите. Първо, топ 3. Виждаме Здравко Кръстев. Отново е първи, както и миналата година, но тази година времето му е час и нещо по-слабо. И като цяло виждаме, че резултатите в топ 3 са с доста по-слаби времена, отколкото миналата година. Основната причина за това беше ужасната жега. Още сутринта стартирахме на сигурно, не знам, над 20 градуса. Става въпрос за 5.40 сутринта. И това е почти на 2000 метра над морска височина. Общо взето,
Температурите после достигнаха сигурно 30 градуса, минаха 30 градуса в някакъв момент. Поради тази причина голяма част от фаворитите от 36 човека тотал, окей, 30, тъй като 6 не са стартирали, DNF са 19 човека, което е брутално, но самото състезание е брутално, така че мога да очакваме нещо подобно. Също така трябва да се отбележи, че състезанието има доста сериозен cut-off time, времето в което трябва да се вместиш, за да не си автоматично DNF, въпреки че пълно искаш да продължиш. За разлика от други състезания, където можеш да завършиш и ходейки, и да си в контролното време, тук контролните времена са доста предизвикателни и си искат стабилно движение. Така, фаворитите окапаха. Общо взето около Карлово основно, където и аз също сгънах. Сашо, Спасов, Божо, Димитър Маринов, Велин Дилов, общо взето всички останали така, имена, които бях споменал като потенциални фаворити в предното ми видео, умряха някъде там около Карлово, защото комбинацията ниска надморска височина, жега и въобще всичко изминато преди това, като километри и денивилация дадаха такъв негативен резултат. Здравко, който между другото беше тръгнал също така с Божо и с Сашо Спасов, въпреки по-слабото му време тази година, бих казал, много добро представяне, много консистентно, защото в тези условия очевидно си беше преценил добре силите. Сега може би някъде е намалил малко, но въпреки всичко за 14 часа завършва, което браво. Браво, голямо браво. Браво и на останалите момчета. Всъщност Теодор Георгиев също е доста консистентен бегач, особено на по-дълги дистанции, по-дълги утри, по-предизвикателни трасета. Сега времето му, ако го поставим спрямо предходните години, 15 часа не е нещо особено, но пак казвам, при тези условия може би трябва да така да дадем аванс от 1 час нагоре, какво би било при ни по-добри условия. Та и неговото време не е никак лошо. Людмил Тодоров е третия. В началото Здравко тръгна с Божо и с Сашо Спасо да се гони. Мен лично ми се сториха доста бързо тяхното тръгване. Сами аз тръгнах по-бързо, отколкото трябваше да тръгна. Не знам, на втори километър ме изпревариха Теодор и Людмил. Аз там взех леко да намалям, за да си така да си влезна в моето си темпо, но те си продължиха напред, така че явно така се може да го поддържа това темпо доста дълго време, след като все пак са финиширали и са втори и трети съответно. Четвъртият Цветин Георгиев, който също е много сериозен бегач, както съм споменал преди, редовно е на подиум на различни състезания утре. Най-вече с него се срещнахме на кръстите, където аз по принцип знаех, че ще бъда по-бавен. Там той ме изпревари, но той там това ми каза, че не го прави състезателно, по-скоро иска си го направи да му е комфортно, да види трасето. За първи път беше на Балкана утре и той като не беше минавал голяма част от тия участъци. Така че за човек, който просто беше тръгнал да си направи едно дълго бягане, без да така, без да се раздава на Марс, без да страда, а и доколкото разбирам и така си е завършил, без особено страдание. Браво, браво е на него, 16 часа. Предполагам, ако беше напълно на всяка цена, можеше и по-напред да бъде в класирането, но така е искал, така го е направил. И изобщо всъщност, голямо браво на всичките финиширали, общо 11 човека. Виждаме, че тук последните двама, Петър Христов, това е Adventure Петър. Тук ще пусна някъде линк към канала му в YouTube. Той прави така доста интересни видеа на тема бягане и планински приключения. С финиширали малко преди кът-офа, мисля, че е 20 часа. 20 часа е контролното време, те са финиширали 20 минути преди това. Така че ето може да се види, че дори тези момчета, които не бих казал, че са слаби, едва му се вместили в кът-оф. Всъщност те са финиширали заедно с Христо Петканов, тримата явно са се събрали заедно в последните километри. Бих казал, че ме е яд,
Защото и аз, както останалите, които са DNF, сгънах на около 30 км някъде, където е Карлово. Всъщност до хижа Добрила се движих доста добре, беше ми окей, ядях си, не ми беше жега. А пак казвам, първоначалната еуфория от 1-2-3 км, то си ми беше минало и си бях успокоил темпото. Се движих доста комфортно. На хижа Добрила пристигнах с Велин Дилов, Димитър Маринов, точно той, и той пристигна заедно с нас. Те тръгнаха малко по-напред да слизат пред мен. Аз там исках да си сриза малко по-спокойно надолу, пак ядях нещо. В последните 4 км преди Карлово рязко ми стана много зле. Спускането там лично на мен ми беше доста неприятно. Едни каманаци, много жега, общо взето открито трасе и освен всичко там се подхлъзнах и паднах, като не съм се контузил, но се ударих доста лошо за момент и от това ми призря допълнително и така. Общо взето, вече в Карлово като пристигнах бях позабавил, бях позагубил това темпо, с което се движех и целта, която имах, вече вижда как няма да се случи. Там точно в влизането в Карлово ме изпревари Деси Цветанова, Деси Джи, и общо взето доста ми падна мотивацията. И си казах, че тук някъде се отказвам. Направих една дълга пауза в Карлово, мокрих си главата там под една чешма, ядох пир вода и реших все пак да си тръгна нагоре. Бях си казал, не, няма да се отказвам, трябва да го завърша. И след Карлово следва едно брутално качване, не знам, няколко стотин метри денивелация в рамките на 2-3 км. Над 20% грейд до 30-40 на места. И там пак се редува едно между дърветата и на открити каманаци, участъци. Просто почнах през 200-300 метра да сядам, да ставам, да сядам, да ставам. Видях, че работата хич не е добре. На хижа Равнец, малко преди хижа Равнец, всъщност ме настигна Пламен, с който си бягаме редовно, с който бяхме и на Коме Мине. И вече, да, там си казах, че има кратки колебания дали да тръгна с Пламен нататък, да продължа. Обаче реших, че не искам да го бавя и него допълнително, ако нещо реши да се съобразява с мене. И така, на хижа Равнец си казах, край, спирам, стига толкова. Пламен продължи и си го завърши за 18 часа. Сега, като време, няма да го коментирам, условията бяха много тежки. Така че самият факт, че го е завършил в контролното време, браво, браво на него. И ако не сте видели, мога да прочетете, ще оставя пак линк, написал е един доста добър гърчопис за цялото преживяване Балкан Ултра, с което не знам дали му прави реклама или антиреклама, но така може да го прочетете и да решите дали това състезание е за вас, ако проявите интерес. Доста, доста добър гърчопис, така ще оставя линк. И така, общо взето, това беше Балкан Ултра. Много жега, много тежко трасе. Съжалявам, че наистина съжалявам, че не се опитах да го направя цялото. Не заради това, че да го завърши да някакво време, защото времето ми щеше най-вероятно да е около 18-19 часа. Но просто да знам за какво става въпрос, да си представя цялото трасе, за да може първо до година като отида, защото аз мятам пак да отида. Няма го оставя така това нещо. Най-малкото да знам какво ме очаква като трасе. И да съм много по-подготвен в това отношение, чисто психологически. Следващото състезание Персенк, което се проведе миналата седмица. Така, Персенк, няколко дистанции, много състезатели, така едно от големите ултра трейл събития в България. Емблематично, особено дългата дистанция 100 мили, 160 км. Определено имам голямо желание да участвам там някой ден, ама да видим. Почваме от Орехово утра, 50К. Тази година аз бях направил едни прогнози, в които бях казал, че Йордан Тодоров ще е големия фаворит. На базата на това, че получи миналото година беше първи на същата дистанция, т.е. познават дистанцията, познават трасето. Отделно, че има много добри резултати и тази година и така като имена
не може да видя някой друг да му е чак такава конкуренция, но едно име, което аз лично не знаех и си признавам грешката и вече го научих този човек и ще го следя от тук нататък. Това е Константин Василев, който, доколкото разбирам, е от старите кучета в бягането, с прозвище Акулата. Имало е така някаква пауза последните няколко години от бягане, т.е. когато аз съм започнал, затова и не съм го виждал по, като резултат някъде по състезания и не съм го срещал като име, но така до 2019 година има много стабилни резултати, държи рекорда на Adventure Skyrun, доколкото разбрах. Изобщо състезател, който ми го описка, че е от ранка на Шабан Мустафа, примерно, на много високо ниво бяга. Сега не знам дали в момента е в най-оптималната си форма, но очевидно е така върнал доста от формата си, след като успя да завърши първи, слагат над 3 минути на Йордан Тодоров, който не бих казал, че е в лоша форма, даже напротив, мисля, че също явно са направили голяма битка за първото място, но Константин Василев очевидно има класата и я показал тук и огромно браво на него, защото доколкото знаме и категория на е 45+ категория. Сега не знам на специално на пресен какви са категориите, 40+ или 45, 40+, окей, да. Но мисля, че е даже над 45 години, така че е просто браво, браво. Третия, Здравко Кръстев, осезаемо зад тях, но все пак трети. И не може да наберем, че Здравко има натрупаната умора от Балкан Ултра, където е първи. Преди малко, както видяхме, при много тежки условия. Защото ето за такъв тип състезания да възстановиш в рамките на... Това всъщност са 2 седмици, мисля, да има няма. Малко над 2 седмици. Така че въпреки умората, Здравко пак успя да е трети и то с време под 6 часа. Като четвърти също по 6 часа е Иван Гочев, който също направи много силно бягане, но силна конкуренция. Силна конкуренция, но виждаме 4 души по 6 часа и за сравнение, ако погледнем миналата година, виждаме, че самия Йордан Тодоров миналата година е бил малко над 6 часа, въпреки че е бил първи. Тоест тази година резултатите са брутално по-силни от миналата година за Орехово Ултра специално. Като сега атмосферните условия, не знам тази година колко е било топло, може би е било малко по-топло от миналата, което го прави още по-значимо като резултат. Миналата година, доколко спомням, миналата година аз участвах на Орехово и валя дъжд, но беше доста приятно за бягане през цялото време, така че не мога да кажа, че миналата година условията са били по-зле. Даже не знам, напротив. Така, тази година много силни резултати, много силна конкуренция имало на Орехово Ултра. И определено Константин Василев е име, което аз ще следя много внимателно тук нататък. Следващата дистанция, Дило Прасе, 110 км дистанция, която стартира заедно с Персенк, но в Орехово прави обратен завой и слиза обратно към Асеновград, докато Персенк дистанцията продължава по цялото трасе на Орехово утре. За станат още 50 км. Тук също виждаме много силна конкуренция в топ 3. Димитър Танасов специално, това е човек, който направи рекорда на трявна 100К в началото на юли. Тук виждаме също много силно бягане, голяма разлика пред втория, който пък в случая е Цветин Георгиев, който също по 2 седмици по-рано беше на Балкан Ултра. Така след 78 км много тежко трасе. Той се пуска на 110 км тук, така че пак мога да кажем, че има натрупа на някаква умора. Но въпреки това е втори и то зад Димитър Данасов, който наистина е в много добра форма тази година. Спрямо резултатите, които виждаме от него. И така, трети е Гено Вардов, който заедно с Димитър Маринов, може да се каже, те си у дома на този тип трасе над Асеновград и въобще в Родопите. Те там си бягат редовно. Това си му е да, трасето, на което той трябва да се чувства доста уверен. И той е така 24 минути зад Цветин. И вече осезаемо зад тях са четвъртия, петия нататък, но да. Първите трима са горе-долу през 20-30 минути разлика, но осезаемо тук не е имало някаква голяма конкуренция за, и битка за
за първото място, въпреки че резултатите, ако погледнем спрямо миналата година, са много по-силни. Миналата година виждаме, първи е бил с 15 часа и 20 минути, втория, третия са били с над 16 часа време. Тази година всичките са под 15 часа. Така че същото е хубаво и на Диво Прасе много по-силни резултати от миналата година. И стигаме до най-дългата дистанция, 100 мили, така короната на Персенг. А тук сега виждаме тази година първо и второ място финишират заедно. Малко по 24 часа, което също не е лош резултат никак даже, но и тук като на Балкан утре може да отбележим факта, че много от фаворитите фалираха рано. Кой рано, кой по-късно, но тук пак жега, не знам дали е имало някакъв фактор жега или нещо друго, бързо тръгване, но доста от фаворитите са окапали. Ако погледнем кой е DNF, самия Димитър Маринов има две победи на Персенг утре, ако не се лъжа. И въобще пак това си има на него домашно трасе. Ники Дерменджиев е DNF, миналогодишният втори Иво Андреев, който също искаше да направи под 24 часа тази година, но и той имаше някакви, имал някакви проблеми. Въобще, да, няколко от фаворитите не успяха тази година, като за мен лично най-така тъжният DNF или така неприятният DNF е на Димитър Стефанов, който беше втори до, кажи ги, че почти финала, 20 км преди финала беше втори, но там нещо му е станало, някаква болка, някаква контузия, надявам се да не е нищо сериозно и вече да е окей и да тренира нормално, защото знам, че се раздаде много за това състезание в тренировките, доколкото го следях в Страва. Но мал шанс и той не е успял да задържи до края. И така, след като окапват голяма част от фаворитите, все пак най-коравите, които финишират тук, са Теодор Георгиев и Даниел Иванов. Като за Даниел Иванов това е първи голям подиум и браво, браво на него. Най-сетне се доказа, така да го кажем, тъй като знам, че това му е голяма цел и мечта да направи подиум и то къде и той точно на Персенг 160 км. Времето също, както казвам, никак не е лошо под 24 часа. Това беше целта на Иво Андреев, примерно, да падне под 24 часа. Така че, въпреки че част от фаворитите са DNF, по никакъв начин не трябва да омаловажаваме тези резултати в топ 3. Теодор пък е в малко по-рано го дискутирахме, че е втори на Балкан утре, така че при него има някаква умора от Балкан утре, пак две седмици след като финишира 78 км състезание за 15 часа, се пуска на 160 км 24 часа. Аз не знам как го правят това тия хора. Просто огромен респект за него. Но да, двамата до последно, мисля, че така голяма част състезанието Даниел водеше. Даже аз си признавам, че бях доста скептичен, като видях колко бързо е тръгнал в първите 20-30 км, дори спрямо хора от Диво Прасе, които имат да бягат 50 км по-малко. Той се движеше много бързо. Прямо преди, прямо беше пред Цветин, ако не се лъжи, пред Гено, до голяма част от трасето. Но успял да съхрани сили до края, така че очевидно е в много добра форма и той. И до последно се изпреварвали и са решили да финишират заедно. А ако погледнем спрямо миналата година, топ 3, Росен Русев, 23 часа и 20 минути, така че дори тази година времената, въпреки че са половин час зад това на Росен, не мога да кажем, че са толкова по-слаби, все пак знаем на какво ниво е Росен, така че браво и на Теодор и на Даниел. Иво Андреев е бил втори миналата година, като тази година искаше да падне по 24, но не успя. И Цветан Бакарджиев е като третия бил малко по-бърз, отколкото е третия тази година. Тоест час и нещо по-бърз. Това е Персенг. И последното състезание, което искам да анализирам като резултати, то е съвсем прясно от вчера.
Може би така може би най-успорното състезание по планинско бягане в България, освен Витоша 100, и което пак е на Витоша, Витоша Рън. Защо е успорвано? Защото просто е доста достъпно от всички хора, които живеят в София. Участват много лекоатлети на него и конкуренцията е много голяма, за разлика от други планински състезания. И тук може да видим, че няма никаква изненада в топ 3. Шабан Мустафа е първи с 1.44, час 44. Това е, за тези, които не знаят, това е състезание, което тръгва от НДК и финишира на Черни връх. 17 км с близо 1700 метра денивелация. Втори е Сашо Спасов, който е секунди пред Ивайло Атанасов, т.е. те двамата се борили за второто място и се движили така доста идентично заедно, а пък Шабан Мустафа си е дърпал напред. Той без особена конкуренция е бил. Оттам наслед не може да видим, че в топ 10, че дори отвъд топ 10 няма случайни имена. Самия факт, че хора като Ники Николов, Никола Кондарев, Петър Борисов са 5, 6 и 7, говори само по себе си колко е силна конкуренцията на това състезание. Гено Вардов, който преди малко видяхме, че е топ 3, и въобще и хора като Георги Георгиев и Мил Янчев, които обикновено са топ 3 на други планински състезания, тук са около 10-то място. Аз самия също участвах на Витоша Рън, като тук малко си върнах самочувствието от предишните няколко DNF-а. Както видяхте по-рано във видеото, успях да си подобря времето от миналата година, което беше тогава 2.28, сега съм на 2 часа и 17 минути и като класиране съм 21-ви, което си го пише като доста добър резултат, предвид каква е конкуренцията тук и предвид как се движи годината до момента. Та съм доста доволен и как си разпределих като цяло силите. При жените тук може да отбележим, че първа е Мария Николова, която е също така и миналогодишната победителка, но може би тази година беше и по-топло като време спрямо предходната година и може би са малко по-слаби резултатите като цяло заради това. Втора при жените е Каролина Калибацева, която завърши малко сред мен, минута и нещо, и тя много силно бягане направи, особено в частта от Гаревци до върха. И трета е Милка Михайлова, която всъщност мисля, че държи женския рекорд на трасето от 2011 година, от когато е рекорда на Шабан. Мисля, че и двамата тогава са направили мъжки и женския рекорд. Много силни, много силни трите и в други състезания бих казал, че определено ще бъдат пак топ 3, ако не и първи. Това е, което има като анализа направя на изминалите състезания. Надявам се, било ви е интересно. Научили сте нещо ново. И разбира се, както казвам всеки път, ще се радвам да ме подкрепите, като ударите един палец на видеото, ако ви е харесало, и всъщност най-голямата подкрепа, която можете да ми дадете и която е напълно безплатна за вас, е да се абонирате за канала ми, за да достигна така заветните 1000 сабскрайбъра. И ако имате някакви коментари или препоръки, ще се радвам също да ги споделите под видеото. Благодаря ви и чао за сега!